Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Счупен телефон. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че днес от 18.00 съм нажива Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Също така, ако искате ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт също има долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Тихо. Имам не, перфектна идея. Остейте Фокса да си умре и после ще отидем да го погребем. Е, монстере, ти на бал с каква ходи миналата година, бе? Той нямаше бал. Нямах бал. Ай, верно, ей. Така, готови ли сте? Да. Давай. Айде. Не, аз всъщност не съм, ама... Ще... Айде, бе. Съжалявам се. Моля ти се, не пиши глупости. Е, не е глупост. Ама аз съм готов, някой не е добър. Кой мисли думата? Чайте сега, стоите. О, чай, забравихме чангела с две мозъчни клетки. Напиши Джунер, както винаги и това е. А, не знам как се пише това, така че извинявай шорт, ако го объркам. А, добре. Оф, чай сега да видим как ще го направим това, бас. Аз правя нещо полезно. Уш! И прилича на банка кръв. Окей. Okay. Аз тук мог ли да правя... А! Мале, щях да оплескам нещата така. Опаля. Опаля. Мале, представям си останалите как ще го направите. Просто ми става жал. Сега ще направим тук един кръст. Бата, аз не искам да му се пазва, което аз. Български червен кръст. Че не са отровни. Ще направим планини. Абе, знаете ли кое е тъжното нещо? Това иска да го направя отвратително и за че стана окей. Ще направим планини. Че прочистват здравето. Това е много удоволство дома. Се падна. Как се опитват как? Ще направим малко брашлян. Няма много цветове. Всъщност не. А, има бе. Добре, написах го. Браво. Няма, no, съжалявам, не, да, това никой чакай. Не чакай! Не мога го направя. Мале, не мога. Ай, да бе, повярвам! Пускай, давай, давай. Няма давай. Такъв цвят. Лай, кажи ми как на това да не му напиша коронавирус. Това какво е? Брата, ма старайте се малко, бе! What the fuck? Ами, не знам, се е паднало моето, не мога го написувам фейца. Добре, съжалявам, пиша това. Не знам какво друго може да е. Айде бе, познавайте! Аз съм го написал. Брат, аз... Как да го направя, брат? А, защо някой е написал питанка след това, което напише? Nice guess. Добре. Ка! Сега трябва да вкараме малко. И как да го направя, брат? Как да го направя това? Чакай, как се махаше нещо, което се рисува така? Бате... Не, какво да направя на това, бе, брат? Как мога го направя? Мале, бак ти злодея го направих! Това е добро! Моето, което го направих. Честно казано, харесва ми. Така, кафява коса. Тук ушаците трябва да бъдат същите. Е, ма се пребах. Ма няма да бъдат точно същите. Така. Пре. Мале, сега ще му оплескам ръцете, нали? Бате, да. Аз това го починах с един цвят, довършвам с друг. Ма, такова... О, не! Зад не го оцелих. Кажи ми как не го оцелих. Монстър, ти само се отказваш. Направи хебата и ръките, човек. Ще ти покажа какво са ми написали после. Надявам се да се сетите. Е, браво, брат! Браво, монстре. Това не знам какво трябва да е. Май го направих достатъчно добре. Оле, не. Това е ужасно синьо. Айде така е по-добре. Айде бе. Някъде какъв красавец стана. Бързо, бързо, бързо. Айде така. Yeah, boy. Айде, готови ли сте да се посмеем? Така. Това ще е бъдтъпата игра, съм това жика. Пикачу с двата крака.
Едно поне сме го познали, майка. Да, да. Пика! Коце, ти си пак ти мързела човек! Да, няма да го правя. Защото не знаех дали е Пикачу, брат, или е Покемон. Е, ти колко добре си го нарисувал за разлика от мене, бате. Я да видим. Гей, моите, брат. Не, бе, добре. Прилича на него. Така, имаме едно познато. Така, League of Legends. И това е преминало към Гарен, интересно. Да, да. Нема аз я! Монстър, ти се отиди! Чакай, защо? Гарен от Лига. Гарен... Герой! Някой е страйк хардио, бе. Е, познал го Алексчето. Нямаше да нарисувам, просто... А той има... Гуша на кобра, брат! Не, това ме е бронята! Бах ти бронята, само няма бронята! Не, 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 какво е това, венец? От мезе стигнахме до Гердан, сериозно! Сериозно, мезе стигнахме до Гердан! Как да нарисувам венец? Не знам, ама този тръгнем венец. А Васил, ти как го написа Гердан? Яко чака какво е направил. Та ге, бе! Успокоява гърлото! Алекс! А не, чакай, кой го е пъкъпнал накрая? О, не! Ангел! Лук! Лук! Брат, сериозно ли? За толкова време! Ама брат? World Monster е. Имаш късмет, че познах това ми прилича на Кирка първоначално, ще я напиша диамант. Да, аз за това написах танкове отгоре. Това не е глазен танк, който съм. И Ангел е написал танк. Добре, горе брат. Ами брат, лот. Ама бохта ги махнах. Вие сте бахти мързарите, честно. Тайна. Тайна. Бахти думата. Алекс, такива думи не почувал, че... Леле, сериозно ли бе, брат? Вижте, аз какво написах. Ще да кажа. Еми, какво? Васил е някакъв професионален, дето рисува, брат. Да, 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 да. Тежко се изтрайхвали. Как го направи? Ох. Е, това ще заприлича на друго, брат. Не на това дете трябва. Ка, Ангеле, стига си, ревал. Защо? Добре. Едно, мразете. Колко се съжалявам, брат, пребал го малко. Нищо, стана окей. Малко е тлъст. Тлъсто е, тлъсто е, тлъсто. А, ако се нали, знаеш, че ако това стигне до Алекс, няма какво да правим или до Ангел. Жорби го знае. Аз мисля, че също го знае. Не знам какво рисува там. Не се пише така. Точно така се пише. Не е ли с Ю накрая? Не. Защо е с Ю? Чакай, чакай, чакай. Сега ще пробвам. Така. Еми... Еми не знам какво се няма... Постарах се! Предполагам, че трябва да е със едно. Да, ако знахте, стигна до мене, нямам си на идея какво е това. Да фък е това? Еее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 ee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 
Стомет сигнал, до тебе съм... Ох, хей, така ще го остава. Даже и това ще макна. Защо? Сериозно ли? Ама, ако ще се ригавите, молим ви се, не рисувайте. Верно, я също ще... Какво сте направили? Ми някой е написал само текст.
Тия тук едва ли ще ги направя точно, ама... Ще направя ето този. Защото ме кефи. Така. А, добре. 0-0, пожелайте си нещо. Готово. Готово. Няма се сбъдне. За кого направихте? Дева. Я са шибай, бе. Гам, я да виме сега кой ми е оплескал феята. Аз искам моето да видя кой го оплескал. Да, да. Добре, получи се. Пепе. Ангеле, ти си олигофрен. Не, защо ми е фея, брат? Как се ти за фея? Какво? Алекс се опитвал да го прави, аз бъдем. Така, да се чули какво да направя. Пипирудо. Ей, монстъра, не е направил онази гигантската пипирудо, не мога да повярвам. Защото и трябва, но бях твърде изморен, за да я направя чертите и се отказах и просто я направя. Това не е думата на куцака. Това никъде не го видях. А защо е тук? Леле! Сасин. От старости. Мията на мен. Аз се знаех, че това е нещо. Еми! Мога, брат! Мислете как може стигна. Това го пусна куцак. Главата на Молк. Ангеле! Кодзила Ютуе! Кодзила Ютуе! Да, и аз тук вече... Ами... Почти! Дева! Аз си направих един от любимите! Моя е по-хубав зелен. Да. Манги кюшаринга. Езе, защо не ми се падна това? Защо не ми се падна какво това? Какво е това? Не си гледал Наруто? Не. Не за нещо свързано с аниме. И Ангел, погледни го! Поне познава, че е нинджа. Ма той го пише, какво да се познава? Абе, нинджите не са ли с... други оръжия? Това прилича на близалка. Да си има. Тиранозавър. Аз написах Тирекс. И аз, защото това ми таковаш. Това е яко. Тук не искам да е моето, брат. Добре, че беше последно. Последно ли? Я да видим. Коце! Пате, не мога го нарисувам. Няма да го фъкам. Е, брат, тъпнов. Аз поне се опитах. Това прича на чудовището от Лохнес. Това беше най-доброто, което успях да направя, брат, заклевам се. Ти не можеш да рисувате, брат. Абсолютно. Много добро, Васе, си го нарисувал. Yeah. Значи... Ме... Yeah. Монстъра, какво е направил? Той е уж се... прагове, нещо, джанти! Аз тук се бейтнах от монстъра, брат. Я да видиме. Рециклиране! Тук се бейтнах от... Тук се бейтнах от монстъра, защото казах съжалявам хората, които рециклират. И да. Какви художници са моите приятели, просто няма да коментирам. Надявам се обаче епизода да ви е харесал и да ви е бил забавен. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.